След като през 1180 година император Фридрих Барбароса налага бан върху херцог Хайнрих Лъва, той взема Бавария и я дава на приближение до себе си рицар Ото Вителсбах. По този начин пфалцграф Ото става херцог Ото I, а самата Бавария се превръща в владение на фамилията Вителсбах и всъщност остава такова до края на Първата световна война. 3 десетилетия след това забележително събитие в историята на Вителсбахите, пък и на самата Бавария, император Фридрих II прехвърля рейнския палатинат на херцог Лудвиг I. По този начин семейството не само установява властта си по Рейн, но и получава един от 7-те избирателни или електорски гласа, който е официално потвърден в Златната була на император Карл IV от 1356 година. Може би най-важният така правен и конституционен документ на Свещената Римска империя. В края на 14 век Вителсбахите, херцози на Бавария, пфалцграфове на Рейн, са едно от трите водещи семейства в Свещената Римска империя, заедно с Люксембургите и Хабсбургите, и са силно ангажирани както в регионалната, така и в международната политика. Въпреки че делението на земи и собственост при наследство не са били нещо непознато нито в Свещената Римска империя, нито в Европа като цяло, то те се превръщат в често случващо се и така в известен смисъл проблематично събитие в историята на Вителсбахите, след като Горна и Долна Бавария са разделени за пръв път през 1255 година. Палатински и баварски клонове са официално установени с договора от Павия през 1329 година, а няколко десетилетия по-късно, през ноември 1392 година, Бавария е официално разделена между синовете на херцог Щефан III, което води до създаване на нейни центрове около Мюнхен, Ландсхут и Инголштат. А освен това, от средата на 14 век, владетелите на Бавария Штраубин, които се отделят от Бавария с договора от Регенсбург през 1353 година, контролират не само своите наследствени земи в Долна Бавария, но и 4 провинции в северо-западната част на империята, а това са Холандия, Зеландия, Фризия и графство Ено, които са придобити чрез брака на император Лудвиг IV Баварски с наследницата на тези територии. По този начин владетелите на Бавария Штраубин граничат с най-важния участник в кръстоносния поход от 1396 година, разбира се, херцогство Бургундия, което води до контакти между двете управляващи семейства и в крайна сметка до установяването на брачни връзки. Ключов елемент в политическите стратегии на различните дворове на Вителсбахите е именно практиката да се договарят доходоносни, както в материално, териториално, така и в политическо отношение, бракове с представители на най-големите европейски семейства, като Валуа, както във Франция, така и в Бургундия, Люксембургите, Хабсбургите, Висконти и други. През 1385 година бъдещия кръстоносец и херцог на Бургундия Жан Безстрашен ще се жени за Маргарита Баварска, докато нейният брат Вилхелм се жени за сестрата на Жан, това е Маргарет Бургундска, в така наречената двойна сватба от Камбре. Също така небезизвестната кралица Изабела, по-позната като Изабо, е не само съпруга на френския крал Шарл VI, но и дъщеря на херцог Щефан III от Бавария и Инголштат, който е така владетел на друг клон на Вителсбахите и е свързан съответно с френския кралски двор. От своя страна кралица София, съпругата на Вацлав IV, който е крал на Бохемия и Свещената Римска империя и полубрат на Сигизмунд Люксембургски, е представителка на Бавария Мюнхен. Всъщност тези брачни отношения създават политически връзки с други европейски семейства и значително подобряват позициите на баварските владетели както в регионалната, така и в международната политика, но могат да бъдат и причина за търкания, въоръжени конфликти и заплитането на семейството в различни сблъсъци, каквито са войните между бургундците и орелянистите през 15 век, политическите дейности, да го наречем, на Висконти в Милано или постоянните борби в ниските земи, където династията наследява стари вражди, например фризийско-холандските войни, но участва и в нови, така наречените на английски Hook and Cod Wars, или например в сблъсъка с херцозите на Бургундия, който започва в първата половина на 15 век. От друга страна, фактът, че Жан Безстрашен е свързан с Бавария, означава, че той може да разчита на помощта на роднините на съпругата си по време на организирането и провеждането на кръстоносния поход, както и на помощта на Хабсбургите, които също са династично обвързани с бургундския княжески род. През март месец 1396 година френско-бургундската войска започва своя поход от Дижон
След това навлиза в Елзас, пресича Рейн около Фрайбург и продължава до първата си голяма спирка. Това е град Регенсбург. Следващата и дестинация е Штраубинг, което е седалището на тъста на Жан Безстрашния. И там към френските рицари се присъединяват войските на вителсбахския принц Рупрехт Пипан, който принадлежи към рейнския или палатинския клон на семейството и който ще стане основен обект на баварските хронисти, които пишат за тези събития. Последните големи градове на империята, през които войската преминава, са Пасау, Линц и Виена, след което кръстоносците навлизат в Унгария и в края на август преминават на Балканите. За съжаление, липсват подробни сведения за конкретните действия на баварските и други немски кръстоносци по време на обсадите на Видин, Оряхово и Никопол. Често участието на баварските и другите немски рицари се представя най-вече през често цитираните спомени на оръженосеца Ханс Шютбергер, като това се прави дори в трудове, които са специално посветени на отношенията между Унгария и Бавария или се занимават с България и Бавария през средновековието. Като това всъщност важи най-вече за българската историография, където текстът на Шютбергер почти напълно е засенчил всички други немски източници за Никополската кампания. По този начин се пропускат някои други ключови исторически произведения от Германия, например хроники, семейни родословия и така нататък, и се пренебрегва политическата роля на баварската династия Вителсбах и как всъщност тя е представена в късно средновековната историческа литература, тъй като Шютбергер не споменава нищо за тях. През последните години беше направено много за по-доброто разбиране на Никополската кампания, особено по отношение на изворите, литературната история, интерпретациите на събитията от средновековните автори, както и техните стратегии, така да го наречем, при представянето на различни аспекти от сблъсъка между османците и християнските им противници. Начините, по които европейските рицари и мюсюлманските войски са сравнявани едни с други в френските източници, са доста внимателно проучени от Зейнеп Чечен, чието статии, пък и дисертация показват начините, по които османските войници биват възхвалявани за техния аскетизъм и мъжество, докато християнските, най-вече френските рицари, често биват порицавани за, така да го кажем, несериозно поведение, особено по време на обсадата на Дунавската крепост. Като цяло, френските текстове са, може би, най-проучената група източници за кръстоносния поход, както показват множество различни изследвания, публикувани в последните десетилетия и отнасящи се до образа на балканските народи, проблеми на рицарската идеология и някои други теми. Също така се заслужава да се отбележи, че в две скорошни изследвания Сирен Челик и Владимир Ангелов правят съответно доста необходимия съвременен преглед на византийските източници, като по този начин извеждат на преден план някои по-малко известни и използвани, особено така да го кажем западни изследователи, хроники и дори писма на император Мануил II, като тук си заслужава да се спомене книгата на Владимир Ангелов за балканските народи в късновизантийската историография. Също така през последното десетилетие бяха изследвани османските и арабските източници за кампанията. В днешната лекция аз бих искал да представя и анализирам произведения на някои от най-видните средновековни баварски хронисти, най-вече тези от 15 век, които са писали по темата за кръстоносния поход на крал Сигизмунд. Тъй като в лекцията е представена само първа част от едно по-голямо изследване, и поради тази причина основният фокус ще бъде върху хрониките на известния монах и така несъмнено плодовит автор Андреас фон Регенсбург или Андреас Регенсбургски, творящ през първата половина на 15 век. Във втората част на това изследване, която ще бъде представена и съответно публикувана отделно, ще бъдат анализирани по-подробно продълженията и разширените версии на трудовете на Андреас Регенсбургски, както и някои други баварски източници. Също и ще спомена някои текстове от Бавария, които не са пряко свързани или в тях не е писано за участието на династията Вителсбах в Никополския поход.
Но когато четем някои от другите основни немски източници за това сражение и изобщо за целия кръстоносен поход, например поемата на Петър Отрец, публикувана на български от Васил Гюзелев, Магдебургската градска или още съдебна хроника, хрониката на пруската земя от Йохан Посилге или Йохан от Реден, или пък известната хроника на Якоб Твингер фон Кюнигсхофен, може да се види, че Бавария обикновено дори не се появява или е спомената така между другото. Хан Шютбергер, макар и да изброява множество рицари и по-дребни благородници, главно от Горна Бавария, пропуска принц Рупрехт, чиято роля в този кръстоносен поход все още е доста неясна. Въпреки че той е член на Рейнския клон и по този начин е бъдещия така, владетел на Рейнския палатинат, като най-голям син на Рупрехт III, той също е и член на династията Вителсбах и е смятан за част от баварската аристокрация от средновековните автори. И тук трябва да направя важното уточнение, че макар и да управляват Рейнския палатинат, този клон на династията Вителсбах държи територии в самата Бавария, така наречения Горен палатинат, Оберпфалц, който се намира северно от Горна и Долна Бавария. И както вече споменах, главният герой в повечето разкази, за които ще стане дума, е споменатия принц Рупрехт, който, така, пак отново, както казах, е син на Рупрехт III, който по-късно, през 1400 година, ще замени Вацлав IV като владетел на Свещената Римска империя. А неговия син, нали, Рупрехт, отново, за което основно ще стане дума в тази лекция, е роден на 20 февруари 1375 година в Амберг, един от така важните центрове на палатината и водещия град в баварската част, така наречения Горен Пфалц. Малко се знае за живота му и тази липса на информация се задълбочава допълнително от факта, че за съжаление той умира на 21 годишна възраст през месец януари 1397 година. 4 години след раждането му е планиран кодеж между него и Катерина, дъщеря на френския крал Шарл V, но плановете се провалят и през 1392 година той се жени за Елизабет фон Шпонхайм. За съжаление, по време на кръстоносния поход двойката все още няма деца и то така си и остава. Разкази за живота му се появяват в различни средновековни хроники, макар името му да се среща така и да е споменавано в някои документи на рейнските пфалцграфове, към биографията му има общо взето незначителен академичен интерес. Две биографии се появяват през 60-те години на 18 век. Едната е написана от библиотекария и историк Георг Кристиан Кролиус, който е свързан с двора на Пфалц Цайбрюкен. Другата биография е съставена от хайделбергския историк Филип Вилхем Лудвиг Флат, който пък е свързан с управлението на Рейнския палатинат и е активен в двора на известния електор Карл Теодор. Въпреки че и двете книги съдържат така важна информация за живота на Рупрехт, е пределно ясно, че са твърде остарели. Друга биография, също много кратка, е публикувана през 1841 година и на практика това е последната самостоятелна книга, посветена специално на Рупрехт Пипан. Скорошният научен интерес спрямо него общо взето се изчерпва с някои изследвания, посветени на саркофага му, който се намира в църквата Свети Мартин в Амберг. Участието на принца в кампанията не може да бъде добре реконструирано, поне в сравнение с това на други така големи благородници, като Жан Безстрашен от Бургундия или пък самия крал Сигизмунд, и по всяка вероятност не е било от решаващо значение за цялостния ход на събитията. Със сигурност може да се установи, че той се е присъединил към армията на кръстоносците в Штраубинг и въпреки че нито един източник не го посочва изрично, може да се предположи с известна доза сигурност, че е участвал в самото сражение по стените на Никопол. Според някои историци той е бил водач на така, обединен контингент баварски рицари, като всъщност такова изворово потвърждение няма. На пръв поглед един аргумент против такава интерпретация би могло да бъде обстоятелството, че в края на 14 век различните седалища на Вителсбахите са в постоянни противоречия помежду си, особено по въпроса, който тогава е бил актуален, за настойничеството на непълнолетния херцог на Бавария Ландсхут, Хайнрих XVI Богатия,
както ще бъде наречен по-късно, което води до въоръжен конфликт между херцозите на Мюнхен и Инголщат, продължаващ общо взето до първата половина на 1395 година. Но въпреки това, вътрешните баварски конфликти не бива, може би, да се надценяват толкова и враждебните действия не трябва непременно да се разглеждат като символ на някаква дълбока вражда и омраза, а все пак съюзите между средновековните благородници непрекъснато се променят и въпреки, че повечето семейства имат това, което може да наречем дипломатически или по-скоро династични убеждения и направления в своята политика, а понякога дори неясно дефинирани традиции по отношение на вземането на решения, те рядко приемат формата на твърдо установени норми на политическо поведение. Въпреки че владетелите на Бавария враждуват помежду си и воюват помежду си, те се помиряват поне на теория през 1395 година, като дори си обещават да обединят владенията си в едно единствено и така обединено баварско херцогство. През април 1396 година те отново потвърждават помирението си и си обещават, че ще останат в приятелски отношения. Не знаем, може, не е изключено и това да е с оглед на предстоящия кръстоносен поход, за който те са били известени, разбира се. Все пак се забелязва ясната липса на информация за организирана и централно командвана баварска група от рицари. Повечето от кръстоносците, които Ханс Шилдбергер споменава, производят най-вече от Горна Бавария, каквито са Пинценал, Шмихен и Грайфен, Швабия, какъвто е рода Бодман, или семейства свързани с архиепископството Залцбург, какъвто е рода Кюлер. Повечето от тях са имали така връзки с администрирането или управлението на Бавария и често се появяват в грамоти на Вителсбахите, най-вече в ролята на свидетели. Доста по-сложно е пълната липса на информация за участие на рицари или благородници от Палатината, от Пфалц, независимо дали говорим за Рейнска област или пък за Горния Палатинат в Бавария, които на теория биха били основния компонент във войската, с която принц Рупрехт е отпътувал. В този случай не може да се отговори със сигурност дали той е бил водач на някакъв обединен баварски контингент или дали изобщо е имало такъв по време на Никополската кампания, въпреки че една такава хипотеза не е невъзможна. На този етап единствената сигурна информация засяга почти изключително благородници от Горна Бавария, но да се мисли, че силите от Пфалц или пък от Долна Бавария не са присъствали, би било погрешно. След поражението на християнската коалиция, Рупрехт се завръща в Палатината, където умира в началото на 1397 година, както вече споменах. Но има много пропуски относно участието му в събитията. Къде е бил по време на обсадите на Видин и Оряхово? Защо не е споменат от Шилдбергер, Петер от Рец или който да е друг от преките очевидци на кръстоносния поход? Например, въпреки че е бил свързан с Хоенцолерните чрез майка си Елизабет, не е известно дали е бил в някакви по-близки отношения със своя чичо, бургграф Йохан III, по-малкия брат на Елизабет, който също участва в кръстоносния поход и който е споменат от много хронисти, например, и автори, например, от Шилдбергер, от Якоб Твингер фон Кёнигсхофен и още много други. Единствено Умен Штромер от Нюрнберг споменава за връзката между принц Рупрехт и бургграф Йохан III, но това е единствената информация, с която разполагаме. За съжаление, така доста бързо става ясно, че има една остра липса на конкретни данни. На повечето от тези въпроси, които може да се зададем, не може да се отговори със сигурност. Но в сравнение с липсващите данни за Рупрехт Пипан, баварските хроники представляват много голям, може би дори най-големият дял от немските текстове за кръстоносния поход от 1396 година. Най-ранните и най-важни сред тях са текстовете на добре известния и така доста плодовит летописец Андреас от Регенсбург. Той е роден с името Андреас Мюлнер в Райхенбах, може би около края на 80-те години на 14 век и получава образованието си в Штраубинг. Около 25 годишна възраст постъпва в манастир и става член на Августинския орден и служи като каноник на църквата Свети Манг в Регенсбург. Неговите произведения включват множество хроники на латински и в по-малка степен на немски език, които са от голямо значение за развитието на историографията в късносредновековна Бавария.
Сред текстовете му се заслужава да се отбележат хроника на баварските князе, написана в два варианта на латински и на немски, хроника на римските папи и императори, история на Константския събор, диалог относно чешката ерес, хуситска хроника и много други. Някои от тези текстове придобиват голяма популярност сред баварските историци от 15 век и са преписвани и отпечатвани многократно между 16 и 18 век и най-вече хроника на баварските князе и хроника на римските папи императори. Някои от неговите писания са публикувани от баварски архивист и библиотекар Андреас Феликс ван Офеле в средата на 18 век, но най-доброто и така критично издание е направено от Георг Лайдингер през 1903 година. Ако съдим дори само по заглавията, които споменах, бързо става ясно, че Андреас живо се е интересувал от основните събития, случващи се по неговото време, каквито са проблемите на западната схизма, безкрайния лабиринт на европейските конфликти, както същината Римска империя по отношение на хуситската ерес, така и извън нея. Всъщност самото Никополско сражение заема едно забележително място след всички тези събития, за които той говори, тъй като се появява в немалко негови творби и дори се споменава в работните му бележки, с които разполагаме. Според анализа на Полс Родецки, неуспешният кръстоносен поход така силно и бързо привлича вниманието на всякакви автори и се превръща в една от най-дискутираните теми в европейската литература от началото на 15 век. Поражението на християните особено привлича вниманието на хронистите с това, че може лесно да бъде използвано по различни начини за критикуване на рицарството, за което вече споменах например в изследванията на Зейнеп Чичен и недостатъците на рицарството, за повишаване на статута или пък така рицарския образ на бургундския херцогски дом или просто за оплакване на мъртвите, какъвто е случая с поемите на Юстаж де Шам. Като си има пред това, не е чудно, че битката край Дунавската крепост е намерила място в доста от писанията на регенсбургския автор. 4 от тях могат да бъдат класифицирани като първата група баварски източници за кръстоносния поход, поне според мен. Това са хрониката на римските папи и императори, хрониката на баварските князе в нейния латински и немски вариант, както и така наречената кратка хроника, обхващаща периода 1396-1418 година, понякога определена и като кратка анонимна баварска хроника. Всъщност това се споменат те работни бележки. Тъй като всички тези текстове са написани около 20-те години на 15 век, те могат да се разглеждат като най-ранната и в известна степен като съдържащата най-надежни баварски наративни източници група. Въпреки че информацията, представена в тях, не е толкова подробна, в тях се съдържа една представа за събитията, създадена скоро след като те са се случили. Освен това, хрониките на Андреас фон Регенсбург са били много популярни в самата Бавария през 15 века и по-късно и са оказали значително влияние върху късносредновековната местна или регионална историография, както показва така превърналото се в класическо изследване по въпроса класическата монография на Жан-Мари Моглин от 1985 година. Самите текстове на Андреас често служат като основа на по-късни автори, които директно ги копират и разширяват или поне са повлияни от тях. Втората група баварски извори за битката при Никопол включва по-късни текстове, създадени от хронисти, които са били активни през втората половина на 15 и началото на 16 век. И значителна част от тях използват, превеждат и адаптират произведенията на Андреас Регенсбургски, макар и не всички да са толкова повлияни от него. През втората половина на века броя на хронистите и изобщо хората на изкуството включително, които са пряко свързани и покровителствани от различни германски княжески семейства, включително и баварските Вителсбахи, започва значително да нараства. Присъствието на битката при Никопол в произведенията на такива придворни в кавички, разбира се, историци може да се наблюдава в случаите на Урих Фютерер, който работи за двора на херцог Албрехт IV от Бавария Мюнхен, и Ханс Ебран фон Вилденберг, който живее в Ландсхут и по-късно в Бургхаузен, където се намира второто седалище на Бавария Ландсхут.
Анализът на тези хроники може да помогне за по-доброто ни разбиране на разпространението на информация за кръстоносния поход на крал Сигизмунд в рамките на около 100 години, 100-120 години да го наречем. От друга страна, набор от различни източници, които хронистите са можели да използват, с времето само се увеличава, особено с появата на книгопечатането и разпространението на унгарските хроники в Свещената Римска империя, като най-вече, разбира се, Янош Тороци, който е отпечатан в Аугсбург през 1488 година и, например, е използван от един от авторите, за които в тази лекция ще стане доста бегло дума, но в следващи в по-разширения вариант ще се коментира, Файт Арнбек. Това позволява да наблюдаваме какви стратегии за писане са използвали по-късните автори, когато е трябвало да опишат конкретно събитие и особено когато са имали достъп до множество източници и им се е налагало да изберат как да ги използват, да ги комбинират и да ги адаптират. Освен това, въпреки че не са пряко свързани с Никопол, изследването на тези произведения може да покаже развитието на историографската мисъл в късосредновековна Германия и Бавария. Разбира се, тъй като повечето от цитираните хроники не са само посветени или свързани с Вителсбахите, но също така представляват една важна стъпка в еволюцията на локалните, местните историографии, на база на проучванията на Жан-Мари Мъглин, Ролф Шпрандел и Йоахим Шнайдер, може да се заключи, че през 14 и 15 век се наблюдава едно значително развитие в писането на история в Свещената Римска империя, тъй като градски, местни, локални и династични истории започват да съществуват успоредно с по-старите универсални и монашески хроники. А повечето от разгледаните текстове днес съчетават елементи от тези жанрове, като някои от тях са посветени на различни благородници, а други са поръчани от градските съвети, какъвто например е случаят с Леонард Хеф, който превежда хроника на римските папи и императори от латински на немски език по поръчка на градски съвет. Трябва да се има преди това, че нито един от тези текстове не е специално посветен нито на Никопол, нито на кръстоносното движение като цяло. И събитията от 1396 са вмъкнати между други разкази и погледнем цялостния наратив на повечето текстове, са си доста маргинални. Както вече беше споменато, баварските автори се съсредоточават предимно върху Вителсбахите и поради това други ключови участници в събитията от Свещената Римска империя, като бургграфовете на Нюрнберг от династията Хоенцолерн или графовете на Цили, липсват в техните произведения. Основните баварски източници за кръстоносния поход от 1396, както и техните връзки, са представени в таблицата, която може да видите. Въпреки факта, че имперския град Аугсбург се намира в Швабия, тясната му връзка с Бавария е причината две от градските хроники, съставени там, да са включени в този списък. Те са дадени най-вече като референтен материал и няма да бъдат обсъждани в тази презентация, тъй като информацията им е доста неясна. Продължението на тъй наречената хроника на Аугсбург от 1368-1408 година съдържа само едно кратко описание на събитията, докато анонимният автор на тъй наречената хроника на Аугсбург от основаването му до 1469 година споменава за кръстоносния поход само в едно изречение. Въпреки че аналогично Франкония споделя сходна близост с Бавария, франконските източници, които всички, поне до момента, които съм открил, произхождат от Нюрнберг, каквито са книга на моя род и приключения от Улман Штромер, тъй наречената кратка Нюрнбергска хроника, вероятно написана от самия Хартман Шедел, и хрониката от времето на император Сигизмунд до 1434 година заслужават едно собствено изследване и също няма да бъдат обсъждани. Същото важи за много известния Белифортис на Конрад Кизер от Айхштет и пътеписа на Ханс Шилдбергер, които като цяло са, може би, най-изучаваните и проучени произведения в този списък. Тъй като нито един от тези два текста, нито пък така франконските или аугсбургските хроники дават информация за участието на Вителсбахите в похода от 1396 година. Те няма да бъдат разглеждани по-подробно.
Вече споменах, че в това представяне те се съсредоточа единствено и най-вече върху това, което условно определям като първа група баварски източници, а именно хрониките на Андреас Регенсбургски. Накратко обаче не мога да не коментирам някои от другите произведения в списъка, каквато е Мюнхенската световна хроника, описваща периода от 1273 до 1473 година и на практика представляваща една компилация от 5 продължения на Flores Temporum, която е публикувана от Ролф Шпрандел в неговото изследване върху късно средновековното писане на история в Свещената Римска империя. В тези продължения, които условно може да наречем хроника, се съдържат две споменавания на кръстоносния поход. Едното представлява само така съвсем кратко споменаване в тъй наречения папски раздел от компилацията, гласящо, че, цитирам, през 1396 година рицарите тръгнали към Унгария и били избити. А второто споменаване се съдържа в тъй наречената императорска част на хрониката и е малко по-дълго, като съответно включва повече информация. Споменати са херцога на Бургундия и крал Сигизмунд, а както отбелязва Шпрандел, в полето на ръкописа е добавена маргинална бележка, която хвърля светлина върху трудностите, които са свързани с откупа на бургундския херцог и факта, че в събитията е участвал и баварския рицар Штефан Шмихен. Самият той е един интересен персонаж, който се появява в различни текстове, като бележките на Андреас Регенсбургски, спомените на Шилдбергер, в латинската история на Бавария от Вайт Арнберг, както и в някои текстове от Елзас. Разказът в тъй наречения каталог или списък на римските папи от Урих Онзорг следва плътно наратива на Андреас Регенсбургски, който откриваме в хроника на римските папи и императори, докато тъй наречената книга на римските папи и императори от Леонард Хеф е, споменах вече, директен превод от латинския оригинал на Андреас Регенсбургски. Във всеки случай текста на Хеф може да бъде полезен при изследването на преводаческите стратегии и методи, които той използва. От Андреас Регенсбургски е вдъхновена и династичната история на рейнските пфалцграфове, написана от Владислав Зундхайм в началото на 16 век, по всяка вероятност. Една друга личност, която освен, че е известен окултист, именно Йоханес Тритеми, всъщност той е и автор на немалко исторически съчинения. И макар да не е бил пряко свързан с Бавария, бил е активен най-вече в Шпонхайм и Вюрцбург, то неговата история на палатинските пфалцграфове и херцози на Бавария, както и така наречената хроника на Шпонхайм, имат доста големи прилики с оригиналните произведения на Андреас Регенсбургски или пък с някоя от преработените версии на неговите продължители. Извинявам се, така. Следователно, той е включен в списъка с изворите, тъй като неговите хроники ясно илюстрират силното влияние на Андреас Регенсбургски и разказа, който той е създал. Така, ще започна вече конкретно с неговите съчинения. Както вече споменах, най-важното и най-копираното или пък най-адаптираното от тях е хрониката на баварските князе. Андреас пише този текст на латински език около 1427-28 година и бързо след това го превежда и на немски. В въведението той заявява, че желая да посвети хрониката на херцог Лудвиг VII Брадатия от Бавария и Инголштат. И както отбелязва Йоахим Шнайдер, това е един ясен пример за нарастващата роля, която историята играе в дворовете на отделните германски принцове и илюстрира желанието на самите баварски херцогства да се утвърдят. А фактът, че е написан на немски, или поне една от версиите е написана на немски, е знак за все по-разширяващата се аудитория на подобни исторически съчинения. Двете версии на хрониката са запазени в общо 30 ръкописа, като повече от тях датират от 15 и 16 век, въпреки че трябва да се отбележи, че не всички са пълни преписи. 23 от тези ръкописи се съхраняват в Мюнхен, 2 са в университетската библиотека в Хайделберг,
а останалите се пазят в Виена, Волфенбютел, Касел, Хамбург и Померсфелден. Хрониката започва с коментар за легендарните древни корени на Бавария и на самия град Регенсбург и завършва с още едно посвещение към херцог Лудвиг VII от Бавария и Инголщат. И всъщност акцента в текста е поставен не само върху самата династия Вителсбах, но и върху баварското херцогство в един по-широк контекст. И това, как да се изразя, илюстрира преплитането на династичната история с локалната история и отразява целта на повечето късно средновековни баварски автори да покажат връзките на Вителсбахите с по-ранната история на херцогството преди 1180 година, когато самата династия все още не е имала отношение към управлението на Бавария. И една такава тенденция е много ясно разпознаваема в произведенията на Андреас Регенсбургски, особено когато се отнася за най-ранната история на Вителсбахите, преди да получат херцогската титла. Главата, посветена на Никопол, е озаглавена относно похода срещу турците и се вмества между разказ за големия пожар в Штраубинг през 1393 година и издигането на Рупрехт III, бащата на Рупрех Пипан, за крал на римляните през 1400 година, когато рейнските електори свалят Вацлав IV и издигат Рупрехт. И разказвайки за историята на кръстоносния поход, Андреас Регенсбургски първо описва движението на френско-бургундските кръстоносци през Германия и големия брой германски рицари, които са присъединили към тях, включително и принц Рупрехт. След това директно преминава към разказ за разбиването на кръстоносците и тъжното завръщане на младия принц, който скоро след прибирането си в Германия умира, без да всъщност Андреас Регенсбургски не споменава нито едно от другите сражения по време на похода, а именно сблъсъците в Видин и Оряхово. Разликите между немската и латинската версия на хрониката са по-скоро козметични, поне по отношение на Никопол, без да се забелязват някакви драстични промени в съдържанието. Вече стана дума за това, че този разказ, който Андрея създава, е копиран, пренаписван, разширяван, адаптиран от по-късни баварски автори, като Урих Фютрер, Файт Армпег, Георг Хауър и Ханс Ебран фон Вилденберг. Техните текстове, макар отново да не са конкретно съсредоточени върху кръстоносния поход или дори върху кръстоносното движение като цяло, следват подобни модели в представянето на битката при Никопол и подчертават ролята на принц Рупрехт. Разказа за кръстоносния поход от 1396 година в хроника на римските папи и императори следва подобен следва подобен модел, като този в хрониката на баварските князе. Подобно на нея, историята на римските папи също е създадена през 20-те години на 15 век и представлява хронологичен разказ за управлението на римските първосвещеници и императори, започвайки от времето на Юлий Цезар и завършвайки с епохата на Сигизмунд Люксембургски. Общо 23 ръкописа и преписа са запазени, като те се съхраняват в Бамберг, Хамбург, Гьотинген, Клостернойбург, Мюнхен, Зебарн, Штутгарт, Виена и Волфенбютел, като повечето от тях са датирани през 15 век. Както вече споменах, тази версия на разказа за кръстоносния поход от 1396 година е подобна на тази в хроника на баварските князе, но включва допълнителен раздел, отнасящ се до съдбата и пленничеството на Жан Безстрашния. Андреас Регенсбургски допълнително разширява причините за поражението, като хвърля вината до голяма степен върху плешите на бургундския принц и прекомерната самоувереност на кръстоносците, особено на френските рицари. Цитирам: а някои казаха, че причината за гибелта на тази голяма армия християни е грехът на франките, поради техния разпуснат живот, който видяхме, когато минаха през нашите земи. Тези критики са в съответствие с повечето съвременни, особено френски текстове, занимаващи се с кръстоносния поход и са подробно
проучени в цитираните произведения на Зейнеп Чичен и Сирен Чилик. След разказа за кръстоносния поход, Андреас разказва за живота на Жан Безстрашни след събитията, като обяснява, че той се е завърнал в Бургундия, но е бил убит от един неназован дофин. Това, разбира се отнася до убийството на Жан по заповед на дофина, бъдещия крал Шарл VII, на моста в Монтеро на 10 септември 1419 година. По всяка вероятност, този разширен разказ не е бил включен в немската и латинската версия на Хроника на баварските князи, поради факта, че те са били създадени за двора на херцог Лудвиг VII и в тях разказа се концентрира главно върху историята на Бавария, докато Хроника на римските папи и императори съдържа много по-разнообразна информация за различни теми. През 1470-71 година под ръководството на ковчежника на Регенсбург Еразъм от фамилията Трайнер, писарят Леонард Хеф превежда Хроника на римските папи и императори от латински на немски език. Автора добавя двуязичен предговор и разширява оригинала с информация от други съвременни текстове, до които е имал достъп, като по този начин хронологията на наратива се простира до 1471 година и това е направено чрез добавянето на една кратка императорска хроника, обхващаща само 3 страници. Неговия превод е запазен в 4 ръкописа, 3 от тях се съхраняват в Баварската държавна библиотека в Мюнхен и един се намира в Държавна и университетска библиотека Хамбург. Никога не е бил публикуван в съвременно критично издание и един от ръкописите, Кодекс 6240, който се съхранява в Мюнхен, беше използван за целите на настоящото изследване. Като работата с ръкописа показва, че оригиналният текст на Андреас Регенсбургски за битката при Никопол е бил почти дословно предаден от Хеф, без той да прави някакви съществени промени в структурата му. И въпреки, че тази версия на текста в никакъв случай не може да я наречем новаторска, тя предлага ценна представа за разпространението на хрониката на римските папи и императори и разбира се за начините, по които са правени преводи от латински на немски език в края на средновековието, които обаче имат доста по-малко отношение към разглежданата тема. Доста различен разказ може да се наблюдава в тъй наречената кратка анонимна баварска хроника. Тази кратка хроника е запазена само в един ръкопис, съдържащ различни текстове на Андреас Регенсбургски, Кодекс 903 от Мюнхен, но нейното първо и единствено печатно издание е класифицира като анонимна творба. Въпреки това, според Георг Лайдингер, тя не трябва да се разглежда като хроника, а по-скоро като колекция от различни работни бележки, написани от самия Андреас, които не са свързани в някакъв конкретен разказ, а по-скоро са били използвани като основа за други негови писания. Нещо повече, дори хронологичният ред, който може да видим в печатното издание, е направен от самия издател, а не от Андреас, тъй като ръкописът не започва с битката при Никопол, както е в печатното издание, а с откриването на Пизанския събор през 1409 година. Тези работни бележки, макар и да не са свързани хронологично, обхващат периода от Никополската кампания до събитията, свързани с брака на херцог Лудвиг Брадати от Бавария и Ингулшат през 1413 година. И в тях са описани някои от най-важните събития в Европа и Азия, като например битката при Анкара, тевтонското поражение при Грюнвалд от 1410 година, безкрайните проблеми около западната схизма и събитията около избирането на Сигизмунд Люксембургски за крал на римляните през 1410 година. Една справка с ръкописната версия показва, че в оригинала битката при Никопол е поставена между разказите за Таненберг и второто пленяване на крал Вацлав през 1402 година. Когато пише за кръстоносния поход, Андреас Регенсбургски не споменава участието на принц Рупрехт. Всъщност това е единствения му текст за Никопол, в който той пропуска тази иначе важна информация. От друга страна, това е единствения случай, в който той споменава баварския кръстоносец Штефан Шмихен, за когото вече стана дума, който е посветен в рицарство по време на кампанията, но бива пленен по време на последната битка.
Друга разлика, макар и маргинална, е правилното датиране на кръстоносния поход, което обягва на немалко хронисти, които го датират през 1394 в един текст, дори 1609 година. От анализираните до тук текстове може да се заключи, че Андреас фон Регенсбург или Регенсбургски не е писал специално по темата за кръстоносните походи, да не говорим пък конкретно за Никопол. И трябва да се отбележи, че войната с неверниците не е и основна тема в неговите произведения. Единственото по-така забележително изключение, отнасящо се до въпросите на защитата на християнството, е неговия неприкрит интерес към случващото се в Бохемия и хуситските войни, на които той обръща значително внимание. За сметка на това, в хроника на баварските князе той споменава първия, втория и шестия кръстоносен поход, но най-вече в контекста на Вителсбахите и регионалната история на Бавария, което може да обясни защо и той се концентрира толкова много върху Рупрехт, когато описва събитието от 1396 година. Макар и изглежда да не му е било известно чак толкова много конкретика за участието на баварския принц. Този регионален модел може да го наблюдаваме и в отношението на хрониста към първия кръстоносен поход. Андреас споменава папа Урбан II и Жофруа де Буйон, лотарингския херцог, но след това обръща внимание на смъртта на херцог Велф I от Бавария, който умира на остров Кипър през 1101 година, както и на злощастната съдба на архиепископ Тиемо от Залцбург, който бива убит от езичниците, както Андреас ги нарича, и по този начин става мъченик. Далеч по-интересен е въпросът как принц Рупрехт Пипан се завръща в Германия и какво причинява последвалата му смърт. Малко след края на похода, повечето немски хронисти посочват, както вече казах, други важни участници от империята, най-вече бурграф Йохан III от Нюрнберг и граф Херман фон Цили, които бягат заедно с крал Сигизмунд, като се качват на един от корабите, които са се намирали по Дунава. Във всеки случай всички тези хронисти пропускат да споменат принц Рупрехт в някакъв такъв подобен контекст, така че е малко вероятно той да се е спасил заедно с краля и неговия антураж. Андреас Регенсбург си отчита единствено трудностите, които младежа среща по обратния път, но не хвърля особена светлина върху самия маршрут. Въпреки това, по всяка вероятност, завръщането може да предположим, че е следвало сходен модел като описания в поемата на Петър Отрец, т.е. през Дунава, Влашко, Унгария и след това в земите на Свещената Римска империя. Самата преждевременна смърт на Рупрехт изглежда, макар и да не знаем, е била причинена от някакво неуточнено заболяване или пък рана, която вероятно се е влошила по време на тежкото бягство. Андреас заявява, че принцът се е върнал в голяма оскъдица или пък в голяма бедност, което отново съответства на разказа на Петър Отрец за трудностите на тези, които са се спасявали през Влахия и съответно през Унгария към Германия. Цитирам, пътя вървеше през високи планини, през зъбери и каманаци, затова вървяхме без път и брод през големи полета и пущинаци. И при анализа на тези хроники, за които говорих, става ясно, че те не могат да дадат отговор на някои от въпросите, които засягат участието на баварската аристокрация в кръстоносния поход. Един въпрос, който поне мен ме е занимавал. Например, Андреас фон Регенсбург споменава само двама участници, принц Рупрехт и рицаря Штефан Шмихен. Дори и другите баварски източници не хвърлят чак толкова светлина върху тази тема. Често цитирания Ханс Шилдбергер споменава някои семейства, като Кланенштайн, Пинценау, Кюлер, Шмихен, Грайфен, хронистът Файт Арнпек, един от продължителите на Андреас, добавя Фрауенхоф и Фрауенберг към този списък, но във всеки случай това не са някакви неизвестни, малко познати родове на нисши рицари. Например, Фрауенберг, Фрауенхоф и Пинценау са едни от най-видните представители на благородството в Горна Бавария. Кюлер
са не само едни от най-богатите министериали в региона, поне в началото на века, но и наследствените маршали на Залцбург, които успяват значително да увеличат положението си след средата на 13 век. Представителите на Фрауенхоф и Фрауенберг са независими от баварските херцози, които иначе доминират в региона, макар и да са обвързани с тях по други линии. И ако вярваме, че Шилдберг наистина е издънкан на изчезналите по това време маршали на Шилдберг, в което, например, Михаил Вайтман доста открито се съмнява, това би означавало, че той е член на едно много важно министериалско семейство, което е служило на Вителсбахите. Дори Щефан Шмихен, който неведнъж споменах, е бил близък до френския двор поради връзките на съпругата му с кралица Изабо, която, както споменах, произлиза от Бавария. И въпреки, че източниците за края на 14 век са доста по-изобилни от тези за 12 и 13, все още е трудно да се надникне отвъд най-горния слой на богородничеството и да се направят някакви по-смислени заключения за участието на по-нисшите аристократи в късните кръстоносни походи. Това, разбира се, рефлектира и върху състава на християнската коалиция от 1396 година. По всяка вероятност, семействата Фрауенхоф, Кюлер, Пинценау са водили свои собствени малки свити и войни съответно. За сравнение, анонимният автор на хрониката на Аугсбург от 1368 до 1408 година споменава, че по време на градската война от края на 14 век Вармунд Пинценауер, който е братовчет на Вернер Пинценауер, който загива при Никопол, води със себе си 20 мъже, като заедно те опожарили и ограбили едно от предградията на Аугсбург. Но тук отново всъщност имаме информация за, така да го кажем, по-висшия ешелон на богородничеството, без да разполагаме с много данни за по-обикновените войници. Но дори и за тези по-висшите не знаем. Дали те са били наемни, дали ми било плащано, дали са били част от свитата на по-висшите благородници. Не знаем, за съжаление. А каква е ролята на принц Рупрехт в кръстоносния поход и самата битка при Никопол? Очевидно, че е водил някакви рицари за себе си. Нямаме конкретни данни за тях. Андреас Регенсбургски нищо не споменава също така и за самите Балкани, за Византия, за османците и техните завоевания. Той отбелязва, че събитията са случили в Никопол, но дори не посочва къде се намира града. Или че той е в България, или е свързан с нея по някакъв начин. Един факт, който иначе е много добре известен на френските и на унгарските хронисти. Баварските историци от 15 и ранния 16 век също не споменават за България. Дори Авентин, който е иначе доста добре информиран и явно е използвал и унгарски източници, говори само за Мизия, което е типичното ренесансово име на България, което може да видим в исторически и в географски текстове, но самата България, поне по отношение на битката при Никопол, не присъства при него. От друга страна, Андреас и неговите продължители дават един по-вителсбахски и баварски ориентиран поглед към събитията, колкото и лаконичен да е той. Въпреки че повечето други разкази на германски очевидци също произведат от австро-баварския регион, например Шилдбергер, Петер Отрец и Конрад Кизър, то самият Андреас не е участвал в кръстоносния поход. Как е получил информацията си е мистерия. Тъй като неговия разказ за битката не е много обширен, е възможно, поне според мен, той да се основава на някакви по-общо известни данни за събитията, които са се разпространявали сред по-образованите хора в Регенсбург, които той може би е допълнил с някакви писмени данни, но това са предположения. Във всеки случай той създава един модел, който е поне по отношение на кръстоносния поход, макар и не само. И този модел е използван от автори от по-късния 15 век и след това автори извън Бавария също са били вдъхновени от него и са го копирали или по-правилно е да го кажем адаптирали за средновековието. Например, главата за Никопол, която откриваме в историята на западната схизма от австрийския богослов Томас Ебендорфер, видимо е една преработка на хроника на римските папи и императори, но пък някои думи
са сменени. Например, където се говори за баварски рицари, Ебендорфер е написал австрийски рицари. Във всеки случай, таблицата с баварски източници, която представих, би могла да се разшири с други произведения, които не са ми известни. Силното влияние на Андреас върху историците от втората половина на 15 век и началото на 16 в Бавария, поне по отношение на антиосманския поход, трябва и ще бъдат предмет на едно отделно изследване. В сравнение с други съвременни източници за похода, трудовете на Регенсбургския монах не са нито най-подробните, нито пък най-влиятелните, ако имаме предвид академичния интерес към тях, поне академичен интерес на историците на кръстоносните походи. Независимо от тази липса на интерес или маргиналността им, неговите съвременници и техните наследници през 15 век, през ранната модерност са били дълбоко вдъхновени от творбите му, като са ги използвали дори през епохата на просвещението, дали чрез някои от неговите продължители, като например Авентин, или директно чрез някои от множеството ръкописи или ранните печатни издания.